Днеска ще правим клип на Dead Trigger. Изтеглих я, просто защото не се сетих пак за какво друго. Какво друго да изтегля. И да знаете, че това ми е първи път. Добре, изчакваме да зареди. И зареди. Някак. Хеликоптери. Ей го моя гош. Айде сега да убим ето този гош. Но как се убива гош? Не знам как се убива гош. Гошо, кой ти е станало, бе? Абе, Гошо, какво ти се е случило? Че нещо се държиш за... И са? Ой, Гошо, какво правиш? Мали! Големия Гошо. Много тихо правя клип. Това е големия Гошо там. Мали, сега ще правим го. Това там е големия Гошо. Пропаднахме. И сега какво? Не спасихме се от големия Гошо. И ударихме само един Гошо. Ама по-малък. То големия Гошо чак на края на играта ще го има. Дето фърля някакви камъчета. Та така, това бе за сега. Чао! Аз ще направя и друг клип, да знаете. Просто това беше само начало. Хайде, чао!